Здравейте! Това видео е за ажурна плетка с нежна и финна текстура от вертикални пътечки от 5 бримки и 2 опакови за разделител. Схемата включва 4 реда, четните от които се плетат еднакво и няма да бъдат предмет на разглеждане. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След 2 опакови разделител стигаме до ажурната пътечка, в която плетем последния начин. Една лицева, следващите 3 свиваме и изваждаме 3 бримки от тях. Първо обръщаме първите 2, така че втората да стане първа. Подхващаме 3 и изваждаме една бримка, наметка, втора бримка, след което една лицева. И повтаряме 2 опакови, една лицева, от 3 бримки изваждаме 3, като централна е втората, една лицева. И отново 2 опакови, една лицева, обръщаме първата и втората и сменяме местата. Изваждаме една лицева, наметка, лицева. И една лицева. Накрая 2 опакови за симетрия. На втория и четвъртия ред плетем по един и същи начин от опаковата страна, 2 лицеви и 5 опакови. Трети ред от лицевата страна, след 2 опакови стигаме до ажурната пътечка и тук плетем последния начин. Свивка с наклон тясно, наметка, лицева, наметка, свивка с наклон вляво. И отново 2 опакови, свивка с наклон вдясно, наметка, лицева, наметка, свивка с наклон вляво. И плетем така до края на реда. При плетене в кръг разликата е в четните редове. Втори и четвърти ред се плетат последния начин. 2 опакови, 5 лицеви. Представих ви една леко ажурна, леко релефна и добре структурирана плетка. Идеален избор и за лятото, и за зимата. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!